си, че не ставаш. Повече няма да летя с теб. Филм на Джамел Дебус. Открих един огън. Даже се сприятелихме. Значи вече правиш и магии? Лесно е. Просто ми хрумна и всички го могат. Но той едва ли. Ваня Първи. Бъдещ крал на симияните. Нека ви помогна, Величество. Ох бе! Какво стана? Нищо, нищичко, Величество. Всичко е дред. Имаме проблем. Имаш по-голям брат от теб. Той трябва да бъде крал. Никой няма да вземе моя трон. Може би има начин. И каква е тази флорца? Това е Люси. Срещнах я в небето. Успокой се, аз съм от добрите. Португалка ли си? От източна Европа? Не можем ли да говорим? Ехо! Маймунджелъци. Ей, господите! Ей! Дай ми поне телефона си! Моля! Ей, не, ей! Цяла седмица търча подира ти! Ти за дивак ли ме взе? Какво? Слезте долу! Тук можем да създадем нов свят! Значи си решил да промениш живота ни? Стани, седни, стани, донеси! Без паника, без паника! Паник! Кесах се! Тази тук не ми изглежда мило. Не, тя се шегува! Хич не се шегува, изчезвайте! Маймунджелъци. Филм на Джамел Дебус. Направих най-голямото откритие в историята на откритията! Разбира се, след теб, мила! Маймунджелъци на 3D в кината.